아워! Como é esse barro de boa? Árabe! Educação sim. Stav aí! Mas não estou stando, mas não sei o que eu te chamo. Затова ти викам ставай! Знам, че не си станал. Не искам. Ама няма да ми реагираш като умрял, бе! Ставай! Това реакция, брат. Ще реагираш. Ставай, аре! Ааа! Стана ли? Аз съм на скапан диван. Облегнал съм се. Ми, се подгърбиш, па няма да седиш облегнат са. Но по-седи ми се облегнат, майя. Кво? Облегнат. Каза, че ще седа облегнат, ето. Оп! Придърпах бюрото към мене. Здравейте, аз съм Шаро Хек, с мен е монстъра и както преди няколко дни обещахме на... Аз съм с теб. Аз съм си с мен си. И си вдихни. Монстре, ако не мутнеш, е това ще ти направя на главата. Е, от зобата ти прекъсна микрофона и нищо не се чу. Предполагам, че взе някакво пикче, ако си покадено каре. Да. Вау! Брат, казвам ти, чудовището ще го е страх от мен в тази игра, защото ме изнерви! Сигурен ли си? Чудовището не ги е страх от такива опосуми като те. Я виж дракон на кредитите, на телевизорчето с кредитите има дракон на драконска глава. Понякога ми идва не да те убия, а с такова малко нож, че подкожно да те режа. Този кола ли е пил? Виж при Collectables има кола. Да, виждам. Та хора, както... Та както обещахме на едно момче в Home TV да играем Outlast, за момента сме настроили само Monstrum, тъй като VR-а по принцип не поддържа Outlast, а пък на мен няма да ми е страшно да играя игра, ако не е с очилата. Та затова днес ще започнем с нея, пък ако до една-две седмици успеем да подготвим и Outlast и нея ще играем. Фо монстър е! Викам, че си много храбър. Не те е страх. Не те е страх. Брат! Не ми се дръж като идиот! Моля ти се! О, айде продължавай. Ще продължаваш? Да! Чакай! Все едно някой ми е свършил на очилата, брат! Що са такива? Чай да ги избърша! Не, стой! Те са седяли в паковката. Стой да взема салфетка. Стой да свърши върху тези очила. Млъкни! Стой да си взема мокра кърпа, че са мръсни! Няма да се изчисти само с една мокра кърпичка. Аз си ягам лека нощ. Ето ги мокрите кърпи на Бочко. Чай са. Е, ти е по-ръчна Бочко. Браво, браво. Бочко са най-добрите. Да забършим малко. Реклама нещо... на Бочко. Са пък нямам сухи ли, бе? Оф. Ало? А ти си смотан. А кажи? Кво каза? Ти си смотан. Така добре ли ти е? Добре ми е така, ама да беше малко по-красив ти, ще ще да ми е още по-добре. А, много ли ти знае устата? Не искам да ти гледам сополите в ноздрите, брат. Какво правиш? Какво правиш и ще си чупиш врата? Ох, така! Готов ли си? Никога не съм готов и това го знаеш. Добре, супер. Започваме. Какъв е толкова лужик, бе? Това е ръка! О! Така... Чай са, как мога да отварям? Хой да ходиш първо. Ляв бутон предполагам. Хикс, хикс, хикс. Казваш хикс. О, туалетна! Чакай. Кво направих? Как се става? А, моля, я. Се кликна да към. За да... Боже. Чакай. Да, за да влезеш в... Тренда, тренда от коронавируса. Туалетна хартия, да. Купили са. Тук са я скри. Брат... Хикс. Нищо не става с Хикс. Не Хикс. Нищо не става с Хикс. Яев. Ей. Контроли. Ееее! Той е на джойстик ли, бе? Добре, ми ще трябва да го разучим тогава. Така. Чай сега ще пробвам цялата клавиатура. А! Със Еф! Наплюх се. Нали казах да пробваш, Еф ти го пробва и не стана. Тука шо няма да... Я пак отиди да го пробваш, да видиш, че се отвори със сигурност. А, душ! Ох, баня, ох, кеф. Селската баня, голям кеф. Излезе от тази баня, бе. А, тук имам книжка. Я гледай. Къде съм? Главата ме убива. Какво се случва? Къде съм?
Трябва да разбера къде съм, да, разбира се. Как се кляка? Брат, до преди малко... А, тука мога да клякам, добре. Отваряме тази врата. Това беше шкафче, не беше врата, what the fuck? А, да бе. Е, нищо. Радиатор. Си грея краката. А, бележка! Мога ли да ги отворя тези? О, да! Имаме аптечка, чакай, мога ли да ги взема? Аптечка и запалка ли е това? Не мога бия. Не знам, но не мога да ги взема. А, тръба! О, удриш тръбата, а, не. Ама аз ще го изхъбам, ай така. Не знам. А, това съм абсолютно сигурен, че не се изхъбява. Ма това демон ли гони? Какво ме пита тук още? Кво е той? А, това е фюз! Това май е фюз! О, найс, да. Трябва да го сменя, за да включа тока на кораба. Моля, включа музика. А, Васе, преди да почнеш клипа, трябва да пуснеш ключа към кораба малко. Защото сме на кораб, нали? А да. Това що няма мелодия? Как... Пише гата, брат, оттрепая напълно. Стой. Кое, на къде да ходя? На... Брат, излизи и отивай да хвърляш това нещо. Това му не го дръпна. Какво трябва да е? Васек, имаха си специално име тия неща, как се казва? Глоустик. Да, глоустик. Хвърли глоустика по чудовището. Че, той ще угасна. А моля да се крие под неглото. А мога... Да. Виж целта, това е като Outlast. Скриваш се от чудовището и се надяваш да не те намери къде си. Къде те търси. Чудовището, ако не се лъжа, са три. Мога да отключвам и да заключвам, което значи, че това е къща. Получих achievement. Ти идиот ли си? Ти си къща. И така. Василе, дек, това не е такова. Здрасти. Това е кораб. Коста? О, тук съм гледал много хора как ги гонят. Василе, ще ти с***. Първото чудовище според мен е най-страшно. Ма те няколко чудовище ли са? Да, май. Знам, че са... Мисля, че са няколко. Но а! Нещо би битка! Ще заключа тука! Само ми кажи какъв звук чува, защото ако почне да се чува един звук, дето е като паникьосване на корабен екипаж, означава, че те гони едно чудовище, че те видява и те преследва. Добре, да, стой. Оле, ле, тука няма нищо. Карта! Индонезия! Не сме, в Индонезия сме. А това отгоре какво е? Не мога да го разчита, много е размазано. Тук е Виетнам. Добре. Абе, лична карта не си ли носила, бе? Искам да видя кой съм. Така, книги. 11.45. Датата е... 977. Хора! А! Намекнеш! Спри! Спри! Спи се в чекмеджето веднага! Аааа! Затвори чекмеджето! В чекмеджето, бе! Говедар, през чекмеджето мора да... Ма чак, аз съм заключил! За кого се крия? Ааа, чудовището, ако не се лъже мускули, стои ще ти е ***ката на вратата, дори да си заключил или не знам как работи. Ааа, трябва да видиш как да се оглеждаш. Чакай, чувам стъпки! Да, бе, ето, така се оглеждам. Брат, тука това пише ти! Да, това е сигнал, че е близо чудовището. Май на следващия завой. С 2-3 завоя. Я отиди пак се приближи. Това е камера! Да, това е камера. Те виждат с камерата чудовището. Да, бях забрал. Чакай малко, бе! Те тия GPS... Какво? Те тия са смартфона или са таглират на камерите? Брат, нямам си идея как бачка това. Гледал съм толкова малко, гледал съм само преди 3 години как биха един. Не можеш ли шибнеш камерата? Аз чакай... Стой, опитвам се. Ей, там ме гледа! Кефи ме как те виждат на камерата. Ето само... Абе, защо гледа?! Искаш ли да пробваме да видим какво ще стане, ако те види? Ха! Василе! О! Отиди пред камерата да видим какво ще стане, ако те видят. Василе, застани пред камерата, искам да видя какво ще стане. Ша-ла-ла-ла-ла! Застани пред нея, остави. Остави спокойно. А, ето звук се чува, когато те се чуваш. Защо ме влизаш в чекмеджето, за да се вижда какво се случва? Добре. Браво, браво, остави другото чекмедже отворено, та да знае, че не си със сигурност в него. Чувам го! Това ще видиш светлина оранжева, май, като наближи.
стига мляска с устата, като го чуваш как ходи. Знаеш ли какво се сетих? Какво? Или какво си мисля? А? Мисля, че това чудовище всъщност не е първото чудовище. Мисля, че има някакво друго чудовище, дете знам какво е първото. Като първо говоря. Я не знаеш, мисля, че няма да имаш проблем. Нали го чум, че пляка? Нали не знаеш, че аз чувам и го няма. Спокойно махна се. Тъй като не те намерят, той влязва в съвсем друга стая. Добре! Я пак за стана, искам да видя чудовището, моля те. Искам да видя чудовището. Брат! Ще ме убие! Ще те убия аз, ако не го направи това. Затвори първо другото нещо, за да си сигурен, че няма на такова. Ще сляза надолу. Нега ти тежките стъпки, ти ски в души си, брат. Това е много голямо, бе, това е Титаник! Ааа, камера! Отвори се! Айде! Влизай вътре! Ще да ти помогне! Ще ти разбия вратата, влизай вътре! И как е ритна! О, селянин мръсен! Когато бай ганя го гонат чудовище. Така. Леле, лам. Още! Абе, как не е мръднало 11.45? Василе, то от 5 минути, от 10 минути вече е 45, не се притеснявай. Кола! Бутилка вода, излей му я в устата. Мерзавец. Това беше бира между другото, май. А това много ползваш, може би за оръжие. Кво? Ще хвърля чудовище с шише! Я виж през... Абе ти да не си на ток. Щупи прозореца, а чакай. Опитвам се. Прозорците на корабите не се чупат. Не се чупат. Не може. Е, тука може да се кача на втория етаж. Не, май. То гледам не по някаква причина, аз нямаше и да се опитам. Сега там е патиесото да те намери. Моля те, остави и двете врати затворени. Защото съм абсолютно сигурен, че всъщност чудовищата не са чак толкова тъпи, че да отидат да потърсят където отворено. Да отварям ли? Да. Надявам се да те изчака преди да ти изяде. Между другото, то броди през цялото време около... на етажите. Да къде? Чудовището или чудовищата. Бродят си и си ходят на равно посоки, така че винаги мога да срещнеш. Виж какво открих! Друга врата! Това ми е най-дългото оцеляване на тази игра, защото съм играл и преди. Това е туалетна. Идеалното време е да ходя да се изпикая, защото ми се ходи до туалетна. Това е баня. Чакай, защо има пейка, брат, в банята? Това е кабина. Те сядат, пускат си и си, докато се седят се къпат. Омале. Вода има ни топла студена? Не. Ай, тук някой може да си оставя сапун. Не, няма сапун. Няма сапун. Чека малко тук за твор мяза. Да. Добре, тук няма нищо. Айде, това? Дупай, чакай! Радио, моля да свира! Да го привлечеш. Може! Имам идея. Искам да видя кое е чудовище, така че... Не, Васили. Ха? Излези тичи с радиото на око и после влези с скри някъде. Остави си тази кабинка отворена да си влезеш после в нея и отиди да търчиш някъде. И не заключи да знае. О, майка. Да, има определено някакво чудовище. Кой ще дойде, брат? Това беше кочето като чудовище. Мале, как шляпа? Ето го! Аз не го виждам. Горе, горе, там въгъла! Чувам го как диша, де. Имам идея, хвърли му радиото и избягай. А, ето го. Ей, майко! Е, гати! Погнялото чудовище. Фистия ръки, бе, брат. Не! Ааа! Ще ме си... Монстрът! Монстрът ще ме откърти! Имам идея, като те откърти, бегаш. И ми кажа, че и толкова тъпи няма да провери другото. Как че? Да, винаги става така, в Fallout аз става същото, винаги проверява това до тебе. Следващия път във се, мисля, че е генерирано така. Ако пак го видиш, влез в съседната врата, в съседното шкафче, за да не защото ще отвори това. Абсолютно сигурен съм. Стой малко. Стига, диша, брат. Това дали не беше толкова страшно, просто имаше дълги пръсти, човек.
Ама аз го виждам пред мен, ти го виждаш пред екрана ти. Оле, какво като е пред тебе? По-силно е ритмисиран и мръсен! И ми кажа, че целият клип ще е как кампиш в тази стая. Не. Стоп! Това отвори до... А, стоп! Айде! Иди си друга стая. Това не е страшното чудовище, искам да си истинското страшно чудовище. Чай са! Кво имаме тук? А, тук е разбито вече! Ай, ключ! Още един глоустик. Два глоустика. Сетешка точка. О, тук има... Не бе брат, защо бе? Скриш се, скриш се, брат! Къде? Под масата, под масата! Оле, я... Не пари вратата никога. Чувам го! Да, пред вратата ти е, пред вратата ти е. Отвори я, пусни го вътре и се скрий под масата. Да! Му пусна ли радио да разбия вратата? Да, искам да видя дали мога да разбия вратата. Това е добро време да проверим. Радио видим. То обяснява ли? Добре дошли обратно в 70-те години. Да, приятел. То направо се побърка. Не обича радио види няма. Я, виж го какъв е симпатяга. А, бати кенсъра. Брат! Това е много гнусно! Брат, отсечи му и двете ръце, няма от кого да се притеснява после. Погледаме, брат, чеша ли се поправи? Не знам. Рипси, между другото. Идва за тебе. А! Как мръдна ръката, брат! Ай, му мия, помини зад него. Мини зад него, искам да го гоня къде тръгва. Айде бе, мърди! Чуваш го, че си тръгва. Наляво. Камера. А! Пак пляка. А! Не излиза. То се връща. Ай, брат, ръката ми е мръсна с кал. Откъде е кал на кораб? Видях пръстенцето. Пусни радио, искам да видя дали ще намери втория път. А! За 2 секунди радио. Ама след малко няма ми е много смешно. Рипс, видяте. Брат, ще провери сега под масата, трябваше да си смееш прикритието. Заби наляво. Дай надясно бързо. Тръгни надясно на масата. Надясно на масата. А, пак ли там бе, идиот такъв? Давай. Бързо. Да се камерата се завърта, нали знаеш? Зави! Стой, на тука не съм бил. Тук има камера. А, не, няма. Пале, съм сигурен, че трябва да се отворя. А, навънка на кораба. Брат, знаеш аз кое ще да направя? Почвам да ви се отстрани на кораба. И това ми е. Я, провокирай че още преди да се навън. Ага, тук да ме откъсне! А, плава ме! Провокирай го, бе! Да. Отвори го и пусни радио. Защо морето свършва на 2 метра от нас? Не знам какво има. Това е когато земята е плоска и плаваме на ръба. Ако наистина е толкова близко земята, аз просто изкачам от кораба. Нали? Отвори и викни чудовището, искам да видя откъде ще дойде. Брат, е оттам ще дойде. Айде, пусни малко радио. Стой бе! Трябва да си намира прикритие. А, отивам да карам! Мисля, че на повърхността. Това ще ме задуши ли? Това е вече до... Това е и тебе и чудовищата, между друго. Що се скри? Защото ме е страх! Ема хеликоптер! Я, отиди близко до това, за да го видиш хеликоптера на горния етаж. На горния деке. Погледай си ето тук, май. А, да! Чай, ще отирам на там. Брат, хващал си хеликоптера, дори да не мога пътувам, просто давам газ и бегам. Ето тук ще чака се покатерям!
Между другото, аз ще да се опитам, не ме интересува. Не, аз тях да се покатеря, аз мога да се катеря. Ето тук даже ще е по-лесно. А, чакай, защо се катериш като мога да... Бате, влизай в хеликоптер. Откачи го първо, откачи го от варигите. Нямам ножици. А, това е един от обчетивите. Ножици. Мога да го срежа. А можеш ли да влезеш вътре в хеликоптера? Стой. Чакай малко, това е някакъв рандом човек, къде знаеш, че мога да лети с хеликоптера. Трябва ми ключ. Що съм сигурен, че ако чуят перките на хеликоптера, тия ще затичат насами ще е на хеликоптера преди да излетял. Не, не, няма. Това какво е? А това ще спре гръста. Сменя го! А така може да се защитавам! А, я губихни, айде да пробваме, да пробваме един път. И ако не успя да реагирам, какво става? Брат, не, тук не мога да се скрия, стой. Ще успееш, ще го чуеш. Искам да видя... Васе, брат, брат, пробвай го. Стой, само искам да видя нещо, стой. Да, стой! Стой да видя нещо. Брат, смутаняк. Стой да видя нещо. Ескей, така. Това изглежда функционално. Трябва ни ключове, да го откачим от дека и да го презаредим. Трябва ни, ето, три неща ни трябват. А този как ще се научи да пилотира? Ми брат, ще се учи в движение, то като го е страх. Имам много добра идея. Отиди да го пробваш. Добре е! Искам да пробваш теорията ми, веднага. Защото не е теорията от 100% така. Как ще разбера откъде идва? Ще го чуеш, бе... А ако дойде от тази страна, какво правя? Няма откъде, там няма... Аха, има! Е, виж! Ето ги бягаш, брат, и тя шкафа. Така може и да успееш да го убиеш и да ти стане по-лесно. Това музика ли? Радиото. А сега откъде ще го... Пусни Азис. Спри... Абе, отиди към едната! И кърдиш като го. Бляка! Отзаде, отзаде, отзаде! Къде бе? Ми не знам. Идва. Чувам! А, нека ти мама ти мръсна мазник. Умри! Кефиш и себе, смутаняк. Пускай, пускай парата или бягай на другата. Беги, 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 беги! Абе, ти олигофрен ли си, бе? Идва! Аз ти казах да бягаш. Влизай вътре! И намери къде да влезеш. Мале, то побесня. Хи-ху! Мале, то стържи по желязото на кораба направо... А! А! Кротна! Май! Когато вече не си ядосан. Ох, брат, това го помислих за... Ти не пусне музика и той не разбра на къде си тръг. Ето къде ще вляза. Ама аз ще вляза в капитанската каюта и там да си седи до края. Ние това е май капитанската каюта, стой. Е, е по-силно се чуй, врата! Камери внимателно. Аз тук съм бил. Е, не! Клещи! О, супер, едно от две, едно от три. И минерална вода. Тази минерална вода, може би като плисиш по чудовището и му става лошо или не знам. Сигурен съм. Чай ги взема двете. Добай, отиди да срежеш с ножиците хеликоптерът. Ма той има много зарязане. Е, четири са, надали ще чува някакъв. Три са. Даже не са четири. Айде, майко! Скри се! Това сте сигурно го чул този. А не може да му удряша главата? Брат, защо има 90 въжета? 4. Аз мисля, че са 3. Този път е близо. Този път е близо. Сърби ме! Не мога да се почешам! А! Това ако беше съседа, аз просто ще да те кампа скрит при хеликоптера някъде. Чули го? Окей, това е друго. Това е друго, че
Това е Годзила! Майко. Не, пак е плякащото. Май беше и Годзила и плякащото. Това звучи като комодски варан. Не! Чакай, няма да те провери. Брат, виж му бъбрека! Няма да те провери според мен. Мале, как мазно са го направили, брат, да си мислиш, че ще те отвори твоето и после да отиде до другото да го отваря. Е, бати на деца. Да, но аз вече няма къде да се крия. Двете са изкъртени. Имаш още път. Изкърти и двете въжета. Имаш още две. Знаеш какво викам? Срежи двете. Не, да смена първо това. Да бягам натам. Да, добра идея. И там, предполагам, има такива. Чай са, има едно, две. 200. Изрежи това по-близкото до тебе. Режи към каютите. Как пък няма камера. Ти си отиш, бягай. Мисля, че избра грешното нещо. Виси! Добре, сега просто го изчакай да ти ебе майката. Хух! Добре! Остана горивото и... И какво? Я виж срещу тебе дали има земя. Няма. Да си от другата... Аха, окей. Значи брат, ми казваш, че скапания кораб се върти около остров. Това ли ми казваш? Чувам го, че плока някъде. Да излизам? Аз не го... Да, излизай, мисля, че няма притесни. А на къде да върва сега? Да, долу към кораба, определено не откъде. Чувам го! Не чу... Влез, въшка. Брат, чули как тропна? Нещо тази тишина не ми харесва. Затиши пред буря, сега като отвориш и те дебне. Чуваш ли как като Ендермен? Чувам, ама това си просто си дърдори там. Бля. Като кажи го, като пуйк. Да излизам? Айде, излизай. Няма нищо. Давно се отказвам. Hello, чакай, darkness, my old friend! Просто... Земетресение ли имаше? Не знам. Е, тук не съм влизал. Влез. Скри се. Надолу? Се скри. Мисля, че по-надолу са по-опасни чудовища. Мисля, че едно чудовище... Май са три чудовища с... Които пазят по три етажа на кораба. А няма заключване. Май, че най-горните две са... Бележка? Ма ние тук мя... О! Чувам гарен звук! Няма къде да се скрия! А, това не работи такава се. Заключи вратата! Няма заключване! Е, ти си по-прост от не знам какво. Слизи надолу. Кво взех? Тия клещи вече няма митрат май. Никога не знаеш кой ще трябва да отръвам. АААА! Това беше такова бе, не се притеснявай. Не е чудовището. Брат, тук някъде се скрия. Ето че има. И сега гледаш това не бъдещето на едно чудовище. А, спри, това го, пак ли е светлища прочка? Да. Да, май стичат. А, виж какво място за криене. Не може. Няма да се намърдаш вътре. А? Това май за клещи. А, не. Браво бе. Най-накрая. И сега? Ми, пусни го. А! Може би, какво ти трябва? О, Боже. Да има светлина. Не ми казвай, че сега чудовище, което не може да погледне под маса, знае откъде се пуска тока. Не бих влязал тук. О, бате, скачаш на контейнерите, веднага. Не! Не! Чули
бързо! Не! Бати Кенсър, минавай! Къде се заврях? Тръби. Определено на най-ужасното място, на което можеш да попаднеш. Брат, тук някъде се скрива! Надолу или нагоре? Нагоре. Не, надолу. Дай. До сега бяхме нагоре. Надолу. Нагоре нямаше нищо. Сега се прекръсти и отвори вратата. Не се прекръсти, сега ще умреш. Ма, само мен ли не ме стряска такива? Между другото, забележи, има едни червени кранчета, които като завъртиш, най-вероятно автобус ще може да... Тук сто няма нищо, бе, брат! Да си взем още надолу! Ми, слизи надолу, докато не намериш нещо. Някога ще стигнеш до двигателното. В момента си някъде по средата на кораба. Това сигурно е на 14 етажа кораб или на 12. От тук е излязло определено някое чудовище. Аха! А я чакай, виж, даваше ти я и да цъкнеш и ще ти да... Да, ще стане нещо. Не. Аз да се покатериш на контейнера. Как? Виж отгоре, погледни нагоре. Погледни нагоре. Нагоре, на другата страна. Завърти се. На тука? Надзад малко дай. Може да се покатериш нагоре. Ма с кое копче? Пише А. Е, А. Пробай А, Ф, Е, нещо си. Стой! Кикс. Стой, си взема контролера. Цъкни А. Айде. О! О! Това е безопасно според мен. Да, А. Ага, друг път. А не, те от тук са излязли, те от тук са дошли. Ето тук няма нищо. Това всичко ръжда или лайна е? Това какво е? Брат, аз ще трябва да взема тия... Пикай ми се! Газови бутилки. Това са газови бутилки. Мисля, аз ще да ги взема всичките, брат, и да ги гръмна в чудовище. Да слизам ли? Какво ще правим тук иначе? Ей! Брат! Пак тая гадна музика! Този шум. Подводница, а още един друг начин за измъкване. Мисля, че за Васе, нали помниш онова, у нея веригите да ги взе? Аха. Мисля, че тези са за подводницата. Това идва. Я провери ли? Чух го! Къде да се скрия? Влез някъде и намери място, къде да клекнеш, къде? Какво ще огледаш, как ще те гони ли? Тука ли са нещо? Имам идея. Провери какво ти трябва. А, да, но трябва да се скрия някъде преди това. Стой. Ето тук малко долу под маста. Виж, под контролния панел, май. Не, няма брат, погледни надолу. Няма място! Е, това те... Добре бе, ама аз не го виждам. Старт тъп. Съп. Това да пуснеш подводницата. Не. Трябва да си върнеш фюза от другото място. Е, а, ще изгасне ще... тока пък, да, то ми трябва. Да, ще намерих. Брат, що не може да се направиш на тързан и да застанеш там. А що не мога да се скрия? Що няма място за криене? Защото има място за бягане. Кифи ме как няма чудовище тук. Брат! Чай, че не знам какво удирам. Какво ударих до сега? Ето тук провери за скривалище. Не, на този етаж нямаш още нагоре. Чай! Тук надолу няма нищо, брат! Дек 3. Не. И на дек 3 няма нищо. Брат, тама музика! Оле, почва се. Дек 4. Чакай, това откъде беше? Това са тръпите, бе. Нали знаеш, винаги когато си тръгнал на правилното място, винаги се чува някакъв страшен шум. Аз тук излязох. Те накара да не отидеш на там. Чай сега, сега ще проверим обективите. Отвори си по една врата. Не, стой. Стой да видим са обективите за това. О, трябват ни 4 неща. Хеликоптер предпочитам аз. Да, хеликоптер. Е, хеликоптера половината го оправихме. Трябва ни fuel pump и да го отключа и това е. Е, значи трябва ключ някакъв и помпа за гориво, откъдето не знам къде да намериш.
Опа, да излизам от тука. Е, тука горе няма ли как да се качува? Или е тука нагоре? Монстър е? Кажи. Чу се нещо странно? Това е дебелото чудовище, май. Това е едно от има лава цветове по него. Мисля да се... Може хореше просто, просто някъде около тебе. Да, видяте. Скри се! Идиот. Рипси, това беше. Не съм. Този защо е зрева без да те е видял. Иди към капитанската каюта, човек. 100%. Опитвам се да намеря. Проблемът е, че дори не знам къде е. Хеликоптера е. Ето това е. Това трябва. Това? Ето това трябва. Да, виж го. Ето това, там се намира капитана. А как да се кача догоре? Еми, може би влез отвътре, защото съм сигурен, че отвънка няма стълби. Стой, сега ще видим. Да, е там трябва да е. Стой. Добре, бе, брат, само да ти дам един съвет за играта. Да. Мисля, че чудовищата всъщност, не, докато не ги провокираш, не се показват. Мисля, че не мога да намериш арабен коридор, просто да си ходят. Така че мисля, че мога да си ръшкаш, докато не те види камера. Е, тук не съм бил май. Така. Това е добро. Тук има къде да се скрия. Пиш бележката, тя па не пише нищо. Имаш къде да се скриеш тук. Има 100 бележки. Но... Прочети ги. А, да бе, еса. Е... А, пожарогасител. Шибни го с това пожарогасител. Окей, скри се, текни! Текни по масата! Това е другото. Това е другото. Не, е патия мизерник. Това няма ли да влезе? А! Абе, ти не беше ли в тази тази вече? Не, защото има врата! Как ме видя? Ти се сгаш и ти съсна. Добре, брат, кажи ми откъде ме видя! Не знам, може би достигаш до нещо важно. Оле-ле-ле, като ми се завърти, чай сега да видя. Взех пожарогасител. Стоп! Аз това мога да спръзвам! Напади го в гъб и го си шибнива с пожарогасител. Тихо. Абе, ставам пас, мога да виждам неща, които по-трудно... Ти за какво мислиш, че ти е тази лампа? Откъде да знам за украса? Идваме и сегичка, аз. Бележчица, може би. А! Няма увика! Еми, аз откъде знам, че тези капове се отварят. А, има ли? Има ли нещо? Има ли нещо? Няма нищо. Темпана, между другото, може би трябва да провериш всички шкафове, които си пропуснал до сега. Май. Отверка, не може да му я забуча тази отверка. Не, преди той да си забучи пръстите в теб. Абе, я цъкни по жилостите да можеш да го стрелнеш малко. Пари се, в тази стая можеш да си пропусна шкаф. Не съм. Браво, излизай стаята. Стая! Влез, бе. Тихо! Защо се върна чак там? Защото всичко друго бях... използвал! Добре, наляво изхода. Брат, объркали са ми поръчката. Това какво е, бе? Яйцето на някоя чудовищата. Чакай, това май така се получи от тука. Оле, това гръмно. Уните, бягай! Бягай, бе! Влизай под леглото. Сега се помоли на господ 10. Рипси. Стаята е!
Майде те видя. Звучи много ядосъм. Ми спуках му яйцата! И тебе... Рип, рип. Остана, бе. Еми, желанието ми се сбъдна. Захапаме за крака. Добре, как? И това беше от клипа днеска, защото всеки явно съква на тази игра. Аааа! Сигурно си пръднал и му е замирисал на чудовището. Тък му разбрахме как и какво да правим. И този си беше настанил яйцата навсякъде, аз просто му го спуках. Абе, нали знаеш, че може би съм умерисал? Ма чакай бе, той преди 1000 пъти не ме видя. И сега брат ме видя, като съм под леглото. Той е на рандом. Мисля, че е на рандом. А да бе, на рандом. Ако много пъти му се измъкнеш така, мисля, че просто... А, накрая не ти дава шанс Power Game-ата, нали? Да. Бах, ти миризивото чудовище. Оф, еми хора, до тук ще приключваме с епизода, за жалост не успяхме да си измъкнем, ако искате обаче още епизоди с VR-а и както ви казах ще се опитам да го сеттъпна на Outlast. Не забравяйте да пръснете лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме сидите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте, не знам къде е камерата, бай бай!